Здравейте, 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 приятели на канала Емил Христов в YouTube. Днеска няма да има показване на силови вечерни упражнения, но ще има една препоръка към това, което вечерно време е полезно да се прави, за да може да имате здрав и спокоен сън. На първо време вечерите в нормален час, 19:30, нали? И разбира се, след това може да направите някои от моите тренировки, които съм ви показал в предишните клипове, например, нали, танц на рок музика, това е с боксовите ръкавици, упражненията и с топката, ако имате, разбира се, боксова круша, още по-добре. Разбира се, упражненията не бива да продължават повече от 10 на 15 минути, нали, съобразно с вашата възраст и натоварване, и това е достатъчно, за да може да имате после един здрав и спокоен сън. Разбира се, в моите следващи клипове ще ви препоръчам дестинации, които не са скъпоплатени, не са на големи разстояния, които може да ги направите, за да може да бъдете в тонус и в добро здраве. Моето желание е в моя канал тези неща да се популяризират и, разбира се, бих ги призовал към здравословен начин на живот, особено събота и неделя. Не ги изпускайте. За софиянци, особено банки, Западен парк, Южния парк до някъде, въпреки че е много населен, но е хубаво и там. Нали, биха могли да се използват като много приятни дестинации. За сега това е моят кратък репортаж. Благодаря ви. Абонирайте се безплатно абсолютно за канала, за да може да се развива. И довиждане, до нови срещи.